Здравейте хора, вие сте с Гош, Гората и Кобрата. Днес ще играем в Fun Run. Ако някой не знае тази игра, сваля се от Google Play. Разбира се, всички свалят от Google Play, освен патента от Аптоица ги сваляме ние. FIFA 14, например, тя сваля от Play игри. От Play игри, да, няма да говорим. Fun Run, както виждате, се казва 2 обаче. Може да се играе, играта може да се играе с повече, с приятели, с двама човека срещу двама човека. И ще играем Quick Play, който намерим той. Добре, на това игрище. Ако може. Да, почваме. Ние сме втори за сега. Свършаме или втори, ама ние умряхме. Яка е игричката за мен. Ако брат също е яка, защото игра мултиплеер. Много мултиплеер. Да, много мултиплеер. Тук само мултиплеер играем. Да, само това. И сме втори, което е много забележително. Трети де. Дали ще бъде? Не, няма. Вече да, бягахме го, втори. Не бе, четвърти. О, ма не, капаме. Да, сега трябва да се катера. Не, хора. Тая игра действително много ме разочарова. Съботи на игричката, но после всичко брат може да направим и мултиплеер клип. Двама също, двама. Ти как играеш това? Как не те гледам? Quick Play. Quick Play, бе. Последно място съм, нямам... Сега ще ви покажем какъв ще се направим, колко готин. Да, чуем се. Ще зададем паричките за това. Ще ги купим. Вижте колко сме готини. Очилата. Тия нашите очила си ги слагаме безплатно. Огърлици има връзка. Това ще не седи готино. Пазар. Останахме с 25 стотинки, но има и обувки. Има чорап, някаква гадна обувка. Китайска. О, тия са бая яки. Как изглежда от тях? Вип. И тия кецове са много готини. Много е кецове. Но не можеш да си ги позволиш. 1000 и... Ми сега можеш да ги вземеш? Не още. Да, ще събираме пари. И да започва батол, Quick Play, да се надява вече този път, ще направим нещо. Този път, бах тя като око. Омага, това са най-силните форми, тия май с хакове или просто не са много добри. На първо място съм за сега. И не за дълго. Да. И още съм на второ, първо, трето. Не, четвърто. Не, трето съм. Добре. Второ сме. Не, трето сме. За сега сме добре. По-добре сме. Омага, но... Терени да бяга да бъде. Като е глупаво. Ще на трето или на четвърто. Четвърто място. Отново да сме много добри в тази игра. Но е така, не е игра. Аз съм по-голям, но те. Да, защото бих ти много. Ама кога играхме двама аз винаги завърших. Ти завършваше втори, аз първи и трети. Аз завърших един път, ти завърши първо втори, аз завърших трети първо, аз после ти завърши трети. Съм те побеждавал. Някой. Ти беше на първо, аз на второ просто. Хора, пак сме четвърти. Стига, нема съберем парите така до никога. Без исках да ти са. Да. Да, хора. Трябва да гледаме едно тъпо клипче. За пари все пак. Другия клип вече мога да имаме на събрание стотинки. Това игра, бе. Не знам, е някаква много тъпа. И доста. Един наш приятел Васко би се оттегли, защото много тъпи игра. И да кажа, най-тъпите! Не знам защо го казах така.
И какво ми даде? Диаманти. Бива. Колко ми даде поне? Не знам. Сега ще разбера. 2 диаманта ми я дава. Нищо. И да, хора, мислим с това да приключваме епизода. О, това ще си купим другия път. Това да приключваме епизодът. Следващия клип ще се видим и до скоро, хора. Това беше от Гогата и Кобрата. До следващия клип. Само Гошо знаеш. Абонирайте се за нас. И чао, чао.